Имаме 20 демонски стар дропа. Нищо. За сега. Може ми изпада нещо интересно или някакъв пин? Айде, моля да се зареди. Да. Айде, някой як герой. Затова той веднъж ми отговори, не знам кой скин. Айде някой легендари. Скин. Як. Обаче защо? Сега ще някакъв пин. Да, плеер пин. Обаче никога не се срещам за плеера айкъните. Оттък му се наведох да си натисна, да си завържа връзките и... Кинемена трофис. Вау! Хора, това беше... Така че, айде, чао, ударите лайк и ще продължим да правим такива неща. Айде!